Павлёвский позов. За najgóręcej nie ma wywołać na Stary Brod. Ай, почвай! My bandyto, gangsteryto, wykasteto, pistoleto. To jest to. Постоянно пьем цинзану. Постоянно сыту пьяно. Держим манго. Миллиона и плевать на закону. Bajo questo presidente ogramento un momento i sento nastimento кинолento. И сработик пишешь стики, да? Още. Още, какво да бъде? Рап? Да. Чуйте за моя племенник. Хит. Първи хит за цяла България. Давай. Не му получиха, той се разказа. Не иска да пее повече. Излекаха го. Давай. Да пескири за клип. Добре. Чакай. Почва. Аз съм чужденец нормален. Пия водка със сок натурален. Скурици са много нахален. Руски тип криминален. Лаз тук киска. Да се чукаме в сиска. Че го чакам на Бутьова и ще играем рок-н-рола. Ай, да, уни там дед го пях в църквата, да, изпей го пак. Кое беше? Друго. Чакай, друго. Чакай се сетя. Италианско искаш ли? Кое? Италианско. Давай! Хайде, превознайте италиански, разбираш ли? Разбираме всички! Супер, парlo italiano. Capisci? Capisci italiano? Капише. Давай! Io che faccio notte dove non andare via. Io che mangio aria per non stare a casa mia. Sono tutte le avventure che vuoi il cuore ancora colle. Sono innamorato di mia mole. È la verità! È la verità! Vuoi dire mai la verità? Perché non è che fai! Mia mole che fai! Так, тук, Браво! втори китара, тук. Добре. Ще дадеш пари. И ти купувам 2 цигари. И да заложиш. Ай, за последно зачало. Още една. Да, с могуване, карай. Давай. Ще дадеш още някой стика. Добре, какво да бъде? Искате ли хи търговички, моя търговички? Да. Търговички. На търговичка дяра, дето няма светофара, ще се чука мила, влазата Самара, ще се ритам, няма да те ритам, ще те мачкам, няма да те мачкам, а когато ще съм лош, ще те късам цяла нощ, на търговичка гара, дето няма светофара, ще ви чака и шаганчев, щупи на китара, ще ви пее, няма да ви пее, ще ви свири, няма да ви свири, ще ви кажа, че сте лош, ако не пустите милиарда грош. Браво. Як? Ей, дядо, чуй! Почал. Жана, жаба, жабурана, то крокодила хвана, борзоги и зяди, срути милиона сгради, целия Нью-Йорк срути. Жаба. Добре,